най-ефективният начин за справяне с проблемите, поне при мен доста добре работи. Най-ефективният начин за справяне с проблемите, който при мен работи изключително добре, това е първо да идентифицираме дали проблемът, който ни е в главата, е реален. Дали реално имаме някакъв сериозен проблем или само си въобразяваме. Защото доста често какво правиме? Надуваме излишно проблема в главата си и когато той бъде разрешен, разбираме, че всъщност ние не сме имали нищо сериозно като притеснение. Затова важното е да изкараме проблема от главата. Това става като вземем лист хартия или клавиатура, напишеме какво ни притеснява и видиме какви са възможните решения. Да, това е доста просто, но първата стъпка, която трябва да направим, е да разбереме колко голям е проблема, действителен ли е или е по-скоро въобразен в нашата глава и след това да го изкараме на лист хартия, да го погледнем отстрани и така доста по-бързо ще намерим решението.